С посвета у нас в 8 сутринта. Прокуратурата и полицията работят по няколко версии за мотивите за стрелбата в Стара Загора, при която беше убит човек. Основната е свързана с финансови взаимоотношения между двамата замесени. Това стана ясно от брифинга на полицията и прокуратурата, който беше даден преди малко. Инцидентът стана в офис за бързи кредити. Загиналият е на 40 години и е криминално проявен. Предстои да бъдат повдигнати обвинения на извършителя. Ако бъде признат за виновен, законът предвижда 10 години затвор. В момента извършителя на деянието е задържан с заповед на Първо районно управление за 24 часа по закона за МВР. Днес, в рамките на днешния ден, предстои привличането към наказателна отговорност, евентуално вземане на 72 часа от наблюдаващия прокурор с оглед искане от окръжен със Стара Загора на постоянна мярка за неотклонение задържане под стража. Заради високата лавинна опасност днес в местността Картала в Рила планина над Благоевград, акция по издирването на 34-годишния сноубордист за сега не се предвижда. Въпреки това, няколко спасители от планинската спасителна служба ще отидат до една от големите лавини, паднали в неделния ден, за да огледат мястото и да преценят риска. Тогава те ще решат дали да предприемат издирвателни дейности. Припомняме, че още във вторник мобилният телефон на изчезналия беше локализиран в лавина, като спасителите предполагат, че и мъжът се намира в нея. Според тях вече няма шанс мъжът да бъде открит жив. 4375 са новите случаи на коронавирус у нас през последното денонощие или близо 26% от направените 17120 теста. В болница са 9125 души, от тях 743 са в интензивни отделения. Починали за денонощието са 106 души, докато излекуваните са 2709. Броят на вакцинираните у нас надхвърли 400 000 души с поставените над 12500 дози през последното денонощие. На редовния брифинг на Националния оперативен щаб днес очакваме последна информация за епидемията в страната. А брифинга може да проследите в ефира на БНТ 2 от 10 часа. 44-то Народно събрание провежда днес последното си заседание. На предишното депутатите решиха, че от 8 до 24 март няма да провеждат редовни пленарни заседания. Причината – предизборната кампания на партиите и коалициите за парламентарните избори на 4 април. Заседанието днес има една единствена точка – закриване на 44-я парламент. Тези народни избраници влязоха за първи път в пленарна зала на 19 април 2017 година след предсрочни парламентарни избори и останаха за пълен 4-годишен мандат. Според традицията, след приключване на работата си, депутатите ще си направят снимка за спомен. Тази година тя ще бъде пред новата сграда на парламента. Последното заседание на 44-то Народно събрание започва в 10 часа и може да го гледате в ефира на БНТ, както и на сайта ни bntnews.bg. Лидерите от Европейския съюз се събират на виртуален форум. Американският президент Джо Байден ще се включи в срещата, в която се очаква да участва и премиерът Бойко Борисов. Байден и европейските лидери ще представят идеите си за бъдещото си сътрудничество. Евролидерите ще обсъдят вакцинационните кампании в държавите от Евросъюза, увеличаването на доставките на ваксини и осигуряването на по-голяма прозрачност и предвидимост на доставките. Те ще разгледат и сертификатите за COVID-19, които се очаква да станат факт до лятото и да улеснят пътуванията и туризма. Част от дневния ред на срещата са и отношенията с Русия, както и вариантите за засилване на сътрудничеството с Турция. А в Италия днес отбелязва Деня на Данте. Навършват се 700 години от смъртта на автора на Божествена комедия. Независимо от пандемията, италианските власти не се отказаха да почитат твореца. Планирани са събития, на които няма да бъде допускана публика, но ще се излъчват по телевизията. В нискорисковите зони музеите ще отворят при спазване на строги мерки. Почитателите на Данте ще се включат и в масов маратон по четене на негови произведения. Още проверена информация ще намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето.
Здравейте! Температурите тази сутрин в почти цялата страна са под нулата. Минималните са предимно между минус 6 и минус 1, но на отделни места по високите полета на Западна България паднаха и до минус 8, минус 10 градуса. И днес облачността над по-голямата част от страната ще се задържи значителна с временни разкъсвания над Западна България. Все още на отделни места в източните и планинските райони ще превалява слаб сняг. Максималните температури ще са предимно между 3 и 8 градуса. В планините също все още на отделни места ще превалява слабо сняг, ще духа умерен по билата и силен вятър от север-северозапад. Максимални температури в курортите около минус 4, минус 5 градуса, в района на Алеко минус 9. Утре в Западна България ще има повече слънчеви часове, докато на изток ще остане с по-често значителна облачност, но ще е почти без валежи. Ще започне и затопляне и така в събота максималните температури ще достигат вече между 10 и 15 градуса. В неделя и в началото на следващата седмица на отделни места е възможно да превали слаб дъжд. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването.